Здравейте на всички! Отново сме трета седмица, но вече на февруари месец. Казахме, че четвъртък вечер е време за разходка из промоциите на нашия месец, настоящият февруари. Тъй като не виждам гости на срещата, аз ще си направя записа на това, което искам да споделя с всички и ще оставя в групата. Февруари месец ни зарадва с невероятната промоция на водорасли АФА. 60 капсули. Заплащаме 3 опаковки, получаваме 4. АФА е незаменимата алкална храна, първа появила се на нашата планета. Тя е преживяла много катаклизми, съществувала е още преди динозаврите и една прекрасна храна за нашият мозък и психонервно-ендокринно-имунна система. АФА се предлага в форма на капсули 60 или 120 броя в опаковка, във форма на прах 50 грама. Този месец АФА 50 грама е на промоция в Германия с подарък 140 капсули, като си заплащаме 3 опаковки АФА на прах, а тук в България плащаме 3 опаковки по 60 капсули и получаваме четвърта безплатно. АФА е храна както за бременната мама, така и за новороденото бебе в другата форма, която не съм казала до момента, течна АФА. По повод на това, че казах за новородени, искам да поздравя Анелия Пачева. Преди 3 дни стана баба. Имаме водораслово бебе в екип Анелия Пачева, а за нас е една приятелка и добър партньор. Да е живо и здраво момчето Матей, мама Вили да се оправи бързо и баба Ани да помага на Макс всеки ден с водорасли АФА. Ани, честито! С водорасли АФА няма много да ви запознавам, защото това е една незаменима алкална храна. Алкалната храна е нужна за нашия организъм, за да можем да дадем всичко, което нашето тяло има нужда от минерали, витамини, аминокиселини. И в този тон на изказването ми ще кажа, че АФА има тъмно-зелен цвят на капсулата, а ако я пипнем на ръка, забелязваме една мъзнинка, тъй като в АФА има есенциални незаменими масни киселини. Затова и АФА е един от 4 продукта на програмата Лесно начало, защото с останалите 3 ние добавяме полезните бактерии в тънко и дебело черво, вземаме храносмилателни ензими от растителен произход, за да усвоим правилно храната, която ядем, а с водораслите АФА започва чистенето на нашия организъм. Затова винаги, когато препоръчваме продуктите афанизаменон флос акве на нашите приятели, които не са ползвали тази храна до момента, трябва да започнем с встъпителен прием. Първата седмица 1 капсула на ден, втората 2 капсули на ден, обикновено казвам сутрин и вечер преди сън. Вечер се взема, за да имаме по-спокоен сън. И третата седмица 3 пъти по 1 капсула на ден. Хубаво е да се знае, че продуктите действат, когато имаме прием на поне литър и половина 2 вода, изворна, трапезна вода, не хлорирана от чешмата. Затова водораслите АФА се препоръчват за възрастните една профилактична доза, ако нямаме никакъв проблем, 3 пъти по 1 капсула, а за децата 2 пъти по 1 капсула. Една капсула има нето 300 мг, затова 3 капсули, това са приблизително 1 грам, а за да върши чудеса, АФА трябва да се взема от нас, хората, не по-малко от 5 грама. Тоест, една доза от 5 грама, това са 18 капсули, е нашата храна, с която можем да направим много нови промени в организма. А хората, които страдат от депресия, от Алцхаймер, от нервно-депресивни такива състояния, могат да се вземат една трайна доза 8-10 капсули на ден, за да усетят храната АФА за тяхното тяло. Тази промоция е уникална и тя е последвана от друга промоция, която е много добре да съчетаеме с приема на водораслите АФА. Това е Lighten Up протеиновия шейк.
Сега заплащаме 2 кутии по 200 грама Lighten Up, една мака шоколад или една мака с този етикет шоколад, с този етикет жълтия, като тук при кафевия имаме аромат на шоколад. А тук нямаме аромат на шоколад. Та заплащаме една мака, 2 Lighten Up и получаваме третия Lighten Up подарък. Ето какво представлява храната. Значи има мерителна лъжичка в кутията. Една мерителна лъжичка е 10 грама. Някои хора това им е една доза за едно хранене, а други, ако не им стига една лъжичка, могат да вземат 2 лъжички. Та ако вземаме Lighten Up по една мерителна лъжичка всеки ден да заменим едно хранене, тя ще ни стигне за 20 дни, защото е 200 грама кутията. А ако вземаме 20 грама на едно ядене, ще ни стигне за 10 дни. Тук в Lighten Up храната каква съставка имаме. Сега ще ви ги изчита, за да не пропусна и да бъда по-структурирана. Значи тази храна регулира обмяната на телесното тегло. След 20 годишна възраст ние се нуждаем всяка година с 1% по-малко калории заради забавянето на обмяната на веществата. Тоест 70 годишен човек има нужда от половината калории, които са за един 20 годишен мъж. Много е полезна при хора с влошено здраве, лошо храносмилане, намален имунитет, такива, които имат по-големи нужди от аминокиселини, витамини, минерали в храната. Lighten Up съдържа 70 калории на порция, т.е. една лъжичка мерителна от 10 грама има 70 калории. Няма глутен, няма мляко, няма съставки от животински произход. Тоест, става за алергични хора, за диабетици, вегетарианци, безглутенова диета. Съдържа водораслите АФА, които беше първата промоция, която ви предложих. Имам колежка, която казва, когато се взема Lighten Up, отварям една АФА на прах и изсипвам вътре водораслите. Тоест, обогатява една водораслите АФА. Но тук вътре си има водораслена прах АФА, още има и спирулина. Тук в Lighten Up се съдържа тази съставка водорасли, защото знаете, че Aquasource е създадена на основата на водораслите и много от продуктите ги съдържат. Но тук в тази формула на Lighten Up има още соево, оризово брашно, които осигуряват лесно усвоими протеини, незаменими аминокиселини и пълния набор витамини и минерали. Този Lighten Up е подсладен с ябълки на прах и чиста ванилия. Той не позволява натрупването на мазнини в тялото. Помага за намаляване на досадните тлъстини. И какво съдържа като съставки? Органичен грахов изолат, алфа-липоева киселина, сибирски женшен, органична киноа, органична ябълка на прах, ванилов аромат, спирулина, АФА, сибирски женшен, органична ацерола, която е богата на витамин С, люспи псилумхус на прах. Знаете, че псилумхус е начин да почистим дебелото черво от неусвоените хранителни вещества, глюкоманан, ксарбанова гума, състав богат на органичен йод, ечемична трева, пшенична трева, ензимите амилаза, протеаза, лактаза, L-карнитин, L-тартрат, естествен коензим Q10, хромпикулинат. И знаете, че хрома е много нужен елемент, който да помага организма да усвоява въглехидратната приета храна. И пак казвам, единствено нужно условие е да приемаме вода на ден, поне 2 литра с нашата храна. Още малко ще ви прочета за самата Lighten Up протеинова храна, защото за другите продукти повече знаем, ми се струва, а тук по-набързо ги претупваме нещата. Този L-карнитин, който съдържа Lighten Up, за какво помага? Значи L-карнитина е естествена аминокиселина. Участва в производството на ацетил-коензима, с помощта на който масните киселини изгарят и се превръщат в енергия. Това става в митохондриите,
а митохондриите са енергийните централи на клетките. L-карнитина се синтезира в черния дроб и бъбреците от незаменимите аминокиселини лизин и метионин при наличието на витамин С, витамин В6, ниацин и желязо и се складира главно в сърцето и в скелетните мускули, където е 90%. Ето благотворните ефекти на L-карнитина. Предпазва и лекува атеросклерозата, тъй като повишава нивото на добрия HDL холестерол и така помага за отделянето от организма на лошия LDL липопротеин с ниска плътност. Разширява кръвоносните съдове и подобрява кръвообращението при физическо натоварване в начална фаза. Характеризира се с по-малка бионалитичност на кислород. Това предотвратява остро настъпващите мускулни болки при претоварване, например, от спортистите. Затова Lighten Up е една чудесна храна за хората, които имат активна трудова дейност, за хората, които имат активен спортен тренинг ден. Подобрява възстановяването на увредените тъкани, като засилва притока на кръв към тях, пренася дълговерижните аминокиселини в митохондриите, нещо като пълнене на пещ с гориво. Подобрява дейността на черния дроб, когато е затруднена в резултат на злоупотреба с алкохол. Използва се при състезатели с цел удължаване на способността им за интензивни тренировъчни занимания. Подобрява ефективността на естествените антиоксиданти, като например витамин С, витамин А и витамин Е. Другата съставка на Lighten Up беше лецитин. Лецитинът е фосфолипид, играещ съществена роля за укрепване здравето, предотвратяването на много болести. Той е нормална съставка на всички живи клетки. Изгражда клетъчните мембрани и обуславя правилното им функциониране. Трансмембранен пренос на хранителни вещества и отпадъци, ионообмен, подаване на биологични сигнали и регулация на осмотичното налягане. С две думи, лецитина заедно с омегите вземат участие в клетъчната мембрана, оградата на всяка една клетка. Съдържа се в голямо количество лецитин на яйчния жълтък и соята. В човешкият организъм е много важен за мозъка, черния дроб, мускулите и жлезите с вътрешна секреция. Затова хората, които страдат от проблеми на щитовидната жлеза, им се препоръчва едно хранене да заменят с Lighten Up. Хората, които имат атеросклероза, също могат да вземат една доза Lighten Up в едно хранене. Лецитинът и някои други фосфолипиди, като холин и фосфатидилхолин, са важни за развитие на мозъка, подобряване на паметта, намаляване опасността от сърдечно-съдови заболявания и рак и нормализиране на различни клетъчни функции. Наблюдавано е съществено подобряване на паметта и способността за организация в лабиринт у млади мишки, чието майки са приемали добавки от лецитин през бременността. Ето защо се препоръчва бременните жени и кърмачките да приемат допълнително лецитин с цел подпомагане развитието мозъка на бебето. Значи, холинът е важен и за сърцето, тъй като заедно с фолиевата киселина участват в изграждането на аминокиселините хомоцистеин, виновна за някои сърдечно-съдови заболявания. Приемането на лецитин способства за намаляването на вредния холестерол. Твърди се, че дори външното приложение на лецитин през кожата може да доведе до нормализиране на високия холестерол. Лецитинът и холинът са важни за правилната работа на черния дроб. Липсата им води до драматично влошаване на състоянието и бързо загиване на култури от чернодробни клетки инвитро. При лабораторни животни липсата на холин води до рак на черния дроб. Здрави доброволци, които са се съгласили да приемат бедна на холин храна, стигат до чернодробна дисфункция само за няколко седмици. От друга страна, лецитинът предпазва до някъде черния дроб от уврежданията, свързани с употребата на алкохол. За това е много полезно ние да знаем, че в точно този наш продукт се съдържа този холин, лецитин, L-карнитин, още глюкоманан. Това е естествен кополимер на глюкозата, 100% диетичната целулоза, която не внася никакви калории в организма. Глюкоманана е 100% диетична целулоза.
тъй като не се абсорбира от кръвообращението. Съдържа се в грудките на японската билка конджак. Липсата на целулоза в храната допринася за развитие на болести на храносмилателния тракт, какъвто, например, е ракът на дебелото черво. Целулозата подобрява движението и изчистването на червата. Глюкомананът свързва холестерола и го извлича от тялото преди да е попаднал в кръвта. В стомаха глюкомананът увеличава многократно обема си, в резултат на което се получава чувството на ситост и намаляване желанието за консумиране на храна. Другата съставка казах, че това е псилум хуск на прах. Това е друг източник на висококачествени растителни влакна, подпомагащи дейността на храносмилателната система и премахващи запека. Ето, препоръчвам я също на хора, които имат хроничен запек или хора, които на 2-3 дни ходят по голяма нужда. Има главно 3 действия този псилум хуск. Метла на червата, почиства механично и най-малките гънки между чревните власенки, има хелотатно действие, свързва различни токсини и подпомага изхвърлянето им от тялото и премахва запека. Това е, че способства за задържането на течности в дебелото черво и стимулира перисталтиката. Следваща съставка в лайтана, това е хромпиколинат. Пикотинат, хром, полиникотинат. Хромът е не само лъскавото покритие на бронята на автомобила, но е жизненно важен в организма микроелемент, недостигът на който води до умора, сърдечно-съдови болести, диабет и натрупване на излишни тлъстини. По-долу накратко ще споменем неговите ефекти, а за подробно описание ще кажем, че това е продукта коензим Q10, който е с хром. И за какво допринася хрома? Допринася за предотвратяване и снижаване на високото кръвно налягане. Участва в обмяната на глюкозата, предотвратява диабета от втори тип и подпомага лечението му. Тоест хора, които са с завишена кръвна захар, повече от 6, при тях вече е налице състоянието диабет тип 2, много е подходящо да вземат лайтънъп като свое едно хранене на деня, а може и 2 да заменят. Примерно закуската или вечерята, както им е удобно. Заздравява мускулатурата хрома, премахва пристрастеността към сладко, шоколад, цигари и други, към които се развива зависимост. Още казах, в лайтанапа има храносмилателни ензими, за да се усвоява по-лесно. При това напомням, че става дума за ензими от растителен происход, но с пълен спектър. Това са амилаза за разграждане на въглехидратите, липаза за разграждане на мазнините и протеаза за разграждане на белтъчините, които са много ефективни и пестят ензимната енергия на тялото. За сгъстяване и стабилизиране сладкостта и консистенцията се използва ксантанова гума. Това е естествен продукт, получен при биоферментация на зелеви листа, който е с приятен вкус и напълно безвреден. Лайтънъп е изпитан в една лондонска клиника в продължение на 40 дни, за да се разбере доколко може да бъде постигнато намаляване на теглото без специални усилия, с минимални неудобства и минимално усещане на глад. Така че всички участници са намалили теглото си минимум от килограми 800, максимум до 13 кг и половина или средно с около 6 кг. С 2 думи, малко по-подробно успях да ви запозная с състава на лайтънъп, защото всички знаем колко е полезен. Казахме, че избавяне от излишното тегло, както при възрастни, така и при деца. Подобрява кондицията при спортисти, гимнастици, балерини, артисти. Освобождава от излишни натрупвания след задължителни делови обеди, коктейли, т.е. ако сме имали някакви празници, като скоро отминалите коледни и януарски празници, можем спокойно седмица след това да ползваме по-често лайтънъп. Предотвратява затлъстяването в хора, занимаващи се предимно с умствена дейност или водещи заседнал начин на живот. Освобождава пристрастяването ни към сладко, шоколад и други храни от въглехидратната натовареност. Укрепва жизнеността във възстановителния период след различни заболявания. Ако сме прекарали някакво заболяване, е добре да се подсилваме с лайтънъп, при които е влошена способността за усвояване на храната, а същевременно има и наднормено тегло.
Има много добро помощно средство за регулиране на кръвната захар и подобрява обмяната на веществата при диабет тип 2, затлъстяване и повишен холестерол. Така казах, купуваме 2 кутии лайтънъп или мака шоколад, или мака жълтия етикет и получаваме 3-та кутия лайтънъп подарък. Откровено да ви кажа, аз винаги се купувам лайтънъп по време на промоция, защото имаме много добра цена в този миг. За маката искам само да кажа, че миналата година, октомври месец, 22 година имам предвид, мака я вкараха и с този аромат на шоколад. Преди това си имахме стария етикет, жълтия. Имам една рецепта, която ни дадоха на семинара, когато бяхме в София. 20 грама лайтънъп, 200 мл неподсладено органично кокосово мляко охладено, 10 мл мака енергия шоколад, плод по избор, примерно банан или някакъв друг, който е сезонен. Блендираме всичко изброено и започваме да си отпиваме. Ето колко е хубаво, когато имаме дадена рецепта. В групите ни за продуктите на Aquasource има много рецепти, така че онзи, който иска да се здобие с рецепта как да използва мака енергия в нашият бит и в нашето хранене, може да ги прочете. В двата вида мака, жълтия и кафявия етикет, имаме корен от мака, ашваганда, кордицепс, дамяна, готокула, корен от женшен и в основата на глицерин, вода, сок от касис с аромат на натурален шоколад и сок от гуава. И да споменем тези съставки на мака енергия, за какво се използват. Значи, готокула, това е открита в далечния изток и се използва в кухнята на Шри-Ланка, е адаптоген. Дамяна е също от времето на майите открита. Днес се препоръчва за подобряване на сексуалното удовлетворение и мощ. Мака, корена от мака, всъщност оттам носи и продукта името си мака, защото повече от състава в този продукт е мака корен. Той съдържа впечатляващ набор от хранителни вещества, което обяснява защо е била основна храна в Перу в продължение на векове, популярна както сред мъжете, така и сред жените. Тук в мака имаме и панакс женшен, който произхожда пак от далечния изток. Отдавна се използва в Китай, Корея и Япония заради адаптогенните си свойства, както и за подпомагане, поддържане с жизнеността и издръжливостта. Мака енергия е продукт за възрастни, които желаят да поддържат своята жизненост, издръжливост и сила. Той е особено популярен отново при атлетите и хората, които желаят да повишат своето сексуално желание. Мака е по-добре да се приема следобедните часове вместо кафе, защото 5 мл от продукта, това е гъсто сиропче, много сладичко, може да се разреди в една чаша 200 мл вода и се получава невероятна ободряваща напитка. Някои колеги казват, ако трябва да имам бодрост и да свърша нещо, пия мака. Ако трябва да си почина от уморителния ден, отново пия мака, защото мака е адаптоген и мака прави онова, което искаме ние от своето тяло. При мен е много приятно сутрин да се подсладя кафето с мака. Този вкус на мака шоколад има аромат на шоколад, а в къщи повече харесваме жълтия етикет, но когато е на промоция кафевия етикет, си взимаме кафевия етикет. Този път аз си купих 3 опаковки лайтънъп с жълтия етикет. Така че всеки според вкуса и предпочитанията. Нищо не е задължително, никой не е длъжен да прави нещо, което не иска. И затова Aquasource са ги съчетали в една комбинация лайтънъп и мака, защото лайтънъп и мака са незаменима храна за хората, които искат повече енергия и трябва да имат сили да издържат в натоварения работен ден. И на последно място промоцията, която не искам да пропусна, това е органична плодова енергия. Това са 60 капсули, дребни горски плодове. Много е полезна за добавяне на натурален витамин С в нашия организъм. А знаете, че витамин С е един антиоксидант,
с който работи имунната система. Много е полезен за очите, много е полезен за зъбите, когато имаме проблем с зъбите. Трябва да вземаме освен коензима, коластрата и плодовата енергия. Той е мощен антиоксидант. Съчетава дивите горски плодове бери, това са ягодоподобните, от различни континенти, маки, макуи и акаи. Това са още червени и черни боровинки, касис, нар, капини, малини, облепиха, арония, диво грозде, бъс и дива череша. Предпазва от радиация. Плодовата енергия много е полезна, както казах, за очите, сърцето и съдовете, мозъка, кръвта, кожата и всички клетки на тялото ни. Много често обичам да си направя сутрин маска на лицето и в сместа слагам примерно половин капсула коластра и половин капсула плодова енергия и 10 на капки есенциални масни киселини. И така си намазвам лицето, постоява 5-10 минути, изсъхва и след това го измивам. Много колежки казват, че когато имаме дребни пигментирани някакви образования по лицето, точно плодовата енергия, витамин С, помага да се изчисти лицето ни от тези образования. Много добре е за избавяне от излишните килограми, особено в съчетание с морска енергия, както казах, с лайтънът и с коензим с хром. И без малко да забравя другата промоция, това е натуралната козметика Natural Being с метод Манука, като там имаме дневен крем 50 мл и нощен крем 50 мл за мазна кожа, плюс лосиона за почистване 100 мл за мазна кожа и подарък един тоник гел. Тоник гел е уникален, защото той се ползва за всякакви цели. Можем да се приготвим с тоник гела и една капсула, 2 коластра в една кутийка празна, смесица, с която да обработваме една рана, ако имаме трудно зарастваща рана. С тоник гела можем да мажем тялото си, ако имаме слънчев загар от лятните почивки на морето. С тоник гела можем да си намажем, ако в домакинството нещо се изгориме веднага. Тоник гела помага много за намазване на местата, където имаме зачервяване, както при бебенцата, примерно дупенцето се зачервило при смяна на памперса. Това е една уникална възможност детето да почувства своята кожа и да няма раздразняване. Тук основно във всички продукти е метод Манука. Той има антибактериални качества и всеки, който го използва, вижда неговото подобряване в състоянието на кожата. Затова тоник гела много пъти си мажеме яфти в устата. Много пъти казваме една козметика, която може да се еде, тя е абсолютно натурална и чиста. Правила съм го, зато и ви го казвам. Можете да го опитате. И тъй като времето 30 минути отмина, а казахме, че нашият обзор е 30 минути, защото ползваме безплатната версия на Zoom, ще се радвам на всички, които ще изгледате записа и още повече ще се радвам следващия път да бъдем в залата. Не аз сама, а повече зрители и слушатели. Благодаря ви, че изслушахте това, което успях да ви кажа. И най-вече наблегнах, че лайтънъп е една уникална храна в нашето домакинство. Можем да си я прибавяме върху 2 лъжици кисело мляко, с овесени ядки, с други ядки орехови, с стафитки. Но основно е да знаем, че лайтънъп може и само с вода да се направи. Сутрин в шейка можем да добавим една мерителна лъжичка и така да сме спокойни, че сме взели своята доза сутрешна закуска с обогатените растителни протеини. Тялото сутрин се нуждае от протеинова храна. Затова дайте протеини сутрин, да може до обяд тялото да ги разгради и да ви направи енергия във вашите митохондрии. А митохондриите, това са електрическите централи на нашите клетки. Желая на всички успешен февруари месец. Направете си равносметка, ако трябва, комбинирайте се по 2, по 3 и си закупете промоциите, които са не надминати. Винаги промоцията подарява една опаковка подарък, защото Аквасорс ни благодари, че ние сме едни доброжелатели, които споделяме ползата и здравето от природата. Хубава вечер на всички и бъдете здрави и щастливи!